Така, ето това е софтуера, с който работим. Сега тук съм направил 3 демонстративни тегления на датите, на които играхме. Сега ще ви обясня за какво става въпрос. По понятни причини съм скрил имената, защото някои се засягат, че не им е сложена правилна оценка или така нататък. Обаче, какво се оказа, като си давахме сами оценките и резултатите бяха плачевни, а така виждате, че се получава добре. Ето сега, какво се получава на 4 януари, виждаме тук надолу. Значи, 2 отбора по 7 състезатели. Имаме 4 за пример, които са най-силни, да речем. Ето вижте, 2 петиции и 2 петиции. Тоест, тук софтуера е разпределил плеер 1 с плеер 13 да е срещу плеер 11 и плеер 5. Връщаме се назад. Имам предвид, сега ви демонстрирам това следене, да не се играе често едни с други. Жребия от 7 на същите хора. Вече 11 е с 1. Значи 1 беше с 13, сега 1 е с 11, а вече в третото тегляне 1 ще стане с девятката, с която не е играл вече третия път. Ето. Вадим 11. И тук вече двете най-силни петички са 9 и 1. Толкова за разпределението. Виждате отдолу, че бройките са равни или най-много имат разлика 1 на някои, 23 на 24, но когато могат да бъдат разделени наравно, са разделени. Сега цялата процедура. Идваме на листовете, в които сме всички състезатели вътре, и от този демо лист сега трябва да решиме кои играят, тези, които са с да. Съответно от 20 състезатели, виждате, ето тук съм елиминирал последните 6 примерно, но можем примерно ето точно тези 6 не играят в въпросния матч. Остават 14 човека, които ще вземат участие. Апдейтваме листа, след което отиваме на отборите. Отборите са 2. Те са ясни. Оранж, оранжевите и блу сините. И така, пристъпваме към създаване на двата отбора. Тук избираме от списъка отбор демо, т.е. демо списък, където виждаме 14 състезатели, които са дали да за деня. И от отборите избираме двата отбора, които са Orange и Blue. По ниво, skill level. Така. 14 01 2020. Генерираме. И ето какво се получи. 22 на 23. Петичките са една срещу друга, единичката е една, ако са две също са една срещу друга и на общия сбор. Това е.